Края на август, точно след седмица, ще бъдем вече в предизборна кампания. Какви са заявките на партиите, какви са очакванията на социолозите и евентуалните равносметки на анализаторите? Сега това ще коментираме с политолога Христо Панчугов. Здравейте! Здравейте! Чухте новината от последния час, ако може така да я наречем, призива на Слави Трифонов да бъде организиран референдум за президентска република. Как ви се струва? Как ви звучи? Щеше да е много смешно, ако не беше много тъжно. За съжаление, първо да отстраним очевидния въпрос от уравнението, и това е, че референдум за промяна на формата на държавно управление по конституция в България не може да има. Тоест, дори и в най-доброто подреждане на звездите, идеята на Слави Трифонов е откровенно безумна. Да, тя просто е невъзможна. Второ, очевидно издава така тежко липса на въображение. Проблема на популистите в световен план е, че трябва да изменно да изпъкват. Т.е. неизменно да произвеждат някакви радикални идеи, които да водят до така внезапно спасение на България. В това отношение явно единствената такава радикална идея, която е останала в българската политика, е някакси да сменим формата на управление. Това показва и изчерпването на потенциала на Има такъв народ. Т.е. не само от една страна те предлагат нещо, което е невъзможно за осъществяване, но от друга страна, очевидно вече всички теми, по които по някаква причина те можеха да говорят, са се изчерпали. Това е вик на отчаяние, на безпомощност и в крайна сметка ще се провали с гръм и трясък. Проблемът тук обаче е, че от една година насам въпроса за формата на държавното управление, т.е. заминаване към президентска република, продължава по неясни за мен причини да бъде поддържана в публичния и обществен дебат в България. Това е откровенно вредно. По хиляди причини. Нали? Президентската форма на управление е неподходяща за нашата страна по много причини, но дори да оставим това на страна, защото ще влезем в твърде експертен разговор, има един прост факт. Има една единствена президентска република, която функционира нормално, и това са Съединените американски щати. Всички останали в президентски форми на управление, може би с изключение на Франция, която е смесена в много отношения, са всъщност откровени диктатури. И ми е любопитно, всъщност въпросът, който трябва да бъде зададен на Слави Трифонов, след въпроса на вие нормален ли сте да предлагате нещо, което не е конституционно, е всъщност въпросът за това той харесва ли настоящия курс на служебното правителство по отношение на Газпром и конфликта в Украйна. И би ли бил човека, който всъщност би се подписал под следващия малоумен президент, който ние си изберем. Добре, според вас, той с този ход по-скоро цели да се дистанцира от останалите партии или по-скоро да се присламчи към избирателите на президента Румен Радев, или каква точно е целта на това предложение? Има ли място, Има такъв народ изобщо в 48-я парламент? Аз лично не виждам никакъв успех в което е отношение. Това е вик за внимание, единствено и само. Нищо повече. Има такъв народ са дълбоко под чертата от 4% за влизане в следващия парламент. Те бяха тежко дискредитирани от поведението на самия Слави Трифонов и своите представители в парламента. Също така не успяха да осъществят нито една от радикалните си предложения до този момент. Това изземва от подкрепата за тази партия и очевидно тази ярка идея, ползвам ярка в кавички, се е родила от безпомощността на тази ситуация. Опасявам се, че тя няма да донесе нищо на Има такъв народ. Но, за съжаление, обслужва един друг политически дневен ред, който е много вреден за устоите на българската демокрация. Това трябва да бъде казано ясно. С това изявление на Слави Трифонов преди един час, всъщност започна ли предизборната кампания или пък тя е започнала много отдавна? Тя е започнала много отдавна. Всъщност тече от вота на недоверие, който мина през българския парламент. От тогава всъщност това, което се наблюдава като публична комуникация, е така опит да се правят внушения на българските граждани. Това също е последния един месец показва доста безпомощ на български политици. И преди това, в това студио водихте разговор по темата за ниската избирателна активност. Някакси много странно стои прехвърлянето на отговорността към българските граждани. Те трябва да решат, те трябва да гласуват. Да, зависело от партиите по някакъв начин да ги мотивират действително да гласуват, или по-скоро интересът е вял? Те очевидно са решили, че това не зависи от тях.
партиите. Всъщност избирателната активност до голяма степен е свързана с това българските граждани виждат ли първо смисъл да се гласува, т.е. дали смятат, че от гласа им би имало реална промяна в една или в друга посока. И второто всъщност е въпрос на вдъхновение и на мотивация. Мотивацията би следвало да идва от българската политика. Би следвало да е свързана с политици, които не просто правят внушения и някакси се опитват да мобилизират своите твърди ядра, а са способни да събират на гласите на българските граждани, да говорят с тях и да ги мотивират да отидат до урните. Очевидно обаче в българската политика по най-последния месец виждаме отказ от подобно действие. Добре, реално кампанията все още не е започнала. Може пък да видим някакъв обрат от следващата седмица. Значи аз съм така, често съм обвиняван в липса на оптимизъм, когато говорим за българската политика. Много би ми се искало да сте права. Много би ми се искало да видим промяна в политическата стратегия, да видим хора, които ще спрат да говорят за математически мнозинства, за някакви имагинерни депутати в следващия парламент. За това ще имат ли, кой ще има повече депутати и кой ще прави правителство. Тук разговорът трябва да бъде за този за управлението на България. Разговорът трябва да бъде за това какъв е дневния ред и всъщност кои са хората, които могат да го осъществят. Ако това беше вярно, ние вече трябваше да сме видяли. И какви са алтернативите към това управление? Каква е вашата прогноза? Моята прогноза е, че едва ли ще видим много радикална промяна, т.е. ще видим един доста нестабилен парламент с много несигурно мнозинство, което ще катализира, за съжаление, политика в стил Италия от близкото ни минало, т.е. поредица от избори, които са неспособни да произведат стабилно управление, за съжаление. Ще тръгнем по пътя на Италия, така ли смятате ви? Ами те също вървим по този път, ако нищо не се промени. Това е и добра новина. Очевидно в тази държава изборите са единственото, което могат да принудят българските политици да правят някакви неща, които се очакват от тях. В този смисъл или ще видим политици, които осъзнават необходимостта да се променят, или ще изпаднат от българската политика и ще дойдат нови. В този ред на мисли, участва ли в предизборната кампания и служебния кабинет и какви са вариантите пред това той да продължи да управлява до март? Той участва в някаква степен под формата на реваншизъм, спрямо му предишното управление. Да. Реваншизъм на президента Радев към определени личности от предишното Говорихме управление. Говорихме с вас преди около месец и вие изразихте точно тази прогноза, че ще стане въпрос за доста голям реваншизъм. Оправдава ли се това всъщност? Ми за сега очевидно няма много доказателства в посока провалите на предишното управление. Може би за това няма и много ярка тази тема. По-скоро служебният кабинет очевидно има една единствена проста задача и това е да направи така, че България да си плати репарациите по неизпълнението на договора си с Газпром. Това изглежда към този момент единствената цел на този служебен кабинет и тя обслужва, за съжаление, чужд политически дневен ред. Това също трябва да бъде казано достатъчно ясно и достатъчно често, според мен, в рамките на тази кампания. Ще има ли изненади след изборите? Ще има ли неочаквани съюзи? От Продължаваме промяната преди малко чухме Настимир Ананиев. Те заявяват, че са готови да продължат да управляват, евентуално с Демократична България и при условия с БСП. Да очакваме ли обаче някаква друга развръзка? Ами, големия въпрос е колко дълбоки ще са тия условия и дали няма да видим абсолютно повторение на картинката, която видяхме преди това. Втория въпрос, който стои е, защо смятат, че българските граждани са идиоти наистина? Съжалявам за тона, който държа, но вече не мисля, че има какво да се губи повече. Вижте, ако някой управлява до сега управлявал заедно и смята да управлява заедно в следващия парламент, защо не се явяват заедно на избори? Защо не виждаме смислен състав на кабинета ясен от сега? Защо не виждаме ясните приоритети за това какво следва да се случи от тук нататък? Според тях избирателите на съответните формации няма да се припознаят в подобен общ съюз. Глупости са това. Откровенни глупости. Всъщност истинската причина е липсата на доверие и желанието за контрол. Който има повече депутати, очевидно ще е този, който ще контролира следващото правителство. А ако няма ясно разпределение на това кой къде принадлежи, този въпрос за контрола отпада. Това е истинската причина и аз не разбирам защо хората ни си, т.е. тези политици ни си дават сметка, че това е прозрачно за българските граждани. Вследствие на това ще бъде и толкова ниска избирателната активност. Този смисъл, единствената изненада, която може би стои пред въпроса за следващите избори, е всъщност колко ще паднат резултатите на тези политически формации. И всъщност, ако видим стабилно управление, това ще бъде най-голямата изненада за мен. Как го виждате това стабилно управление? И какво ясно мнозинство.
Това означава, че нещо много се е променило по време на кампанията и че българските граждани рязко са припознали своите представители някъде другаде. Към този момент не изглежда това да е доста, много вероятно, за съжаление. Това, тези конфигурации ги говорим в случай, че продължаваме промяната, вземат мандата за съставяне на правителство. Какво става, ако мандата го вземат ГЕРБ? Парламентът ще изглежда така, както изглеждаше и предишния. И трябва да видим всъщност ясно осъзнаване на грешките от предишния парламент, което към този момент не се наблюдава. Единственият възможен разговор за стабилно управление е разговора, който минава през първо споделена оценка за проблемите в България. Трудно ми е да си представя такава споделена оценка между повече от две формации в следващия парламент. Това означава все пак да сме наясно, че проблемите в съдебната реформа режат тук, а не там. Да сме наясно, че това, което се случва в Украйна, е война, а не е специална военна операция. Това, нали, това означава споделена оценка. Истински бих се затруднил да изборя повече от две формации, които имат такава. И тъй като споменахте Украйна, съвсем не беше споделена оценката на управляващите партии по отношение на Украйна и за износа на оръжие, и за подновяване на договора за газа. Какво се случва в БСП, особено с засилването на опозицията в партията? Имам предвид връщането на Кирил Петков и как ще се представи на новите избори? Клиентелизмът в БСП, т.е. тези, които желаят управление на всяка цена, за да може да капитализират от държането на властта, се сблъсква с избирателите на БСП, които са останали някъде носталгично преди 89-та година. Тази тенденция и този сблъсък всъщност ние видяхме в поведението на БСП в предишното управление. От една страна риторика, която уж спираше военната помощ за Украйна, а от друга страна вече има достатъчно доказателства, че такава така или иначе е била оказана. Тоест трик. Подобни тенденции не могат да бъдат поддържани достатъчно и твърде дълго време. Нали? Ние виждаме и резултата на БСП към този момент. Само в рамките на изминалите две години Корнелия Нинова и нейното лидерство са загубили 700 000 избиратели на БСП. В крайна сметка БСП вече според мен е отвъд точката, в която може да реши да се превърне в модел на социал-демократическа партия. Големия въпрос е какво ще вземе това пространство за в бъдеще. Добре, да обърнем поглед и към работата на служебното правителство. Всъщност, как ви се струва? Служебното правителство подхваща така държавата с идеята наистина да управлява дълго или по-скоро стъпва плахо и очаква изборите и как още ще ги подготви? Служебното правителство има много ясна задача. Тази задача е да първо да създава усещането за криза там, където я няма. Второ, някак си да държи фокуса върху някаква имагинерна война, в която България щяла да бъде така насилствено вмъкната. И трето, на база на това усещане за кризисност и за някакви много спешни проблеми, които трябва да бъдат решени, да осъществи задачата си, свързана с отваряне на преговори за Газпром. Вече казах с каква цел. Това е единствената задача на служебното правителство. Не мисля, че там има по-дълбоки цели. Не мисля, че те могат да си позволят по-дълбоки цели. Очевидно, натиска, който се упражнява върху тези хора, е изключително силен. Така като ви слушам, обаче, наистина явно има вариант да продължи да управлява дълго, тъй като и вие изразихте един скептицизъм, че евентуално ще се стигне до редовен кабинет и след тези избори. И зависи как българските граждани посрещнат тази ситуация. Все пак и тези министри са случайни хора, попаднали случайно там по силата на принадлежността си към президентската институция. Ако българските граждани достатъчно ярко заявят своето недоволство за това, което се случва в рамките на служебен кабинет, разбира се, че ще благодаря ви. Христо Панчугов беше в студиото. Благодаря ви, че бяхме заедно отново. Пожелавам ви приятна вечер и хубав уикенд.